This is scary. I lost a bomb. Do you have it? Вдигнете шум. Римува се с ум. Задави се. Здравейте хора човешки. Задавянето го оставяме на страна. Аз ще се давя още сигурно 5 минути. От всички влогъри, не само българските, са го направили. Поразгледах канала си и видях, че не съм го направил и защо да не го направя? Ето това е моята чанта. Кръстил ме Див Каракачанин. Тази чанта си я купих от мола в Пловдив. Ама на път е да почине, защото едното от копчетата им се развали. Така, ще започнем с малкия джоб, който е ето тук. В него имам хапчета, едно десерче. Значи първото, което ще извада, е плакатът на... ми предоставя да направя, ще ви кажа победителите, ще кажа кои 5 човека спечелиха тези картриджи. И да не ви бавя, ето ги нашите победители. Първият победител е... Да. Вторият победител е... Да. Третият победител е... Да. Четвъртият победител е... Да. И петият победител е... Моля. Петият победител е... あれから5年経った。人類はようやく尊厳を取り戻しつつある。勝てる。人類の反撃はこれからだ。Влогове да качвам там, които не съм ги обработил или нямат чак толкова професионална обработка. Не, че това е нещо професионално, де. Искам от 5-мата победители да отидат във Facebook страницата ми, която се намира долу в описанието, и на съобщение, на лично съобщение да ми пратят оригами. После които вашите приятели, ваши любими влогъри, както виждате. Усилете чалбата до една седмица някой номер, да вече по-важно да отминаваш до дупка и се разбира. Може да чукне вратата, защото ще интернет, който This is scary, yeah? Huh? What should I do? Firing before becoming good.